Започваме с тестото, което вече съм умесила. Ще сложа рецепта в описанието. Разделям го на две, като едната част ще си я отделя на страни. Тасало е добре, удвоило е обема си. Ето така трябва да изглежда на шупли. Това е добър знак, означава, че ще имаме конци на нашите козуначета. Имам подготвено масълце, с което ще си помагам да правя фитилите и да оформям тестото. За първи път ще правя мини козуначета, надявам се да се получат. Това ще го разделя на още 4. Не се получиха точно мини козуначета, едни много добри от 600 грама. Оформям си фитилите и след това ще сплета. Ще направя отделно видео специално за сплитането на козунаци, за да ви покажа няколко начина. След като сме сплели козунаците, ги оставяме за повторно втасване и поръсваме с бяла или кафява захар. Печем на 180 градуса загрята фурна и проверяваме с клечка за зъби дали са готови. Ако това видео ви е харесало и искате да видите още подобни видеа, моля да ме последвате в моето ново начинание, а именно моята нова Facebook страничка Домашната пекарна на Весито. Това много ще помогне за развитието на страницата ми и ще съм ви много благодарна.